Среднощна проверка на улица Граф Игнатиев в София. За по-малко от час екипи на Научно-изследователския строителен институт взеха няколко проби от земната основа на пътя. Целта е да се установи дали ремонтът в центъра на София е изпълнен качествено. Същата процедура беше направена тази сутрин и на жълтите павета пред парламента. Запрян Запрянов с обобщението по темата и отговор на Столична община. След последния ремонт на улица Граф Игнатиев, от регионалното министерство провериха нужни ли са още корекции. По тъмно. Проверката започна след като премина и последният трамвай по графа, малко след 23:30. А целта беше да не се блокира движението на градския транспорт през деня. Лично на мястото на инспекцията пристигна ресорният министър Иван Шишков. Виждате сами, че в момента на няколко места и към днешна дата има наистина участъци, които очевидно не са в добро състояние. Аз мисля, че включително даже и да се окаже, че има проблем, той ще помогне този проблем на Столична община да може да бъде отстранен. И добави, че проверката е наложителна, тъй като ремонтът в центъра се извършва с евросредства по оперативна програма "Региони в растеж". Трябва на практика да докажем дали всичко е наред с този ремонт и дали наистина могат да получат европейските пари. Екипът от проверяващи взе проби от земната основа на две различни места на улица Граф Игнатиев, които ще бъдат изследвани в лаборатория. От тази вечер ние започваме нашата работа и в срок от 25 дни трябва да предадем резултатите. Ядките бяха извлечени със специална техника. А след като бяха почистени, а дължината им измерена, получиха и номер, спрямо поредността на извличане. Трябва да се види на практика в дълбочина пластовете, якостта, материалите. Не търся никакви нередности. Значи търсиме истината, нищо повече. Категорично нямаме притеснения. Напротив, получихме искането от министър Шишков за проверка и осигурихме всичко необходимо. Единственото по-особено е, че до този момент на подобни проверки не е присъствал лично министър, но разбира се, това е негово право да реши.